Уважаема госпожо Председател, уважаеми колеги! Вчера станахме свидетели на това, че българският държавен глава използва своето конституционно право на обращение към българския народ, към българската нация. Не е завярване, но е факт, че президентът на България с недоверието си от българското правителство. И големият въпрос, който се поставя, е защо той не каза по кой член от българската конституция сваля това недоверие. Дали е неволен пропуск, моля за тишина в залата, или просто няма такъв член. Няма такъв член, който да дава право на българския държавен глава да снема доверието от българското правителство. Напротив, има член първи, че България е парламентарна република, че в тази парламентарна република изпълнителната власт в лицето на правителството получава своя мандат само от Народното събрание, а то от българските избиратели. В тази зала, юли месец 90-та година, в резултат на демократични избори, за които гласуваха над 90% от българските избиратели, дойдоха 400 народни представители с вот България да бъде парламентарна република. Гласовете за президентска бяха нищожно малки, дори по-малки от тези искаме си царя, искаме си царя. Парламентарна република. Само българският парламент и българските избиратели могат да свалят доверието си от правителството. Не е завярване, но е факт. Българският държавен глава не е обърнал внимание, че само преди няколко дни, 10, българският парламент за пореден път, като единствено авторизиран конституционен орган, даде вот на доверие на българското правителство. Нещо повече. Държавният глава въобще не обръща внимание, че само преди 3 месеца българските избиратели, т.е. гласа народен и Божи, даде страхотен вот на доверие на управляващата партия ГЕРБ, която буквално разгроми опозицията. Уважаеми колеги, ние трябва да сме горди. БСП е силна партия. Една от силните социалистически партии в Европа. По-силна от френската, която е на 5%. По-силна от германската, която слезе след под 15% се вече. Пети сте по сила. И това прави нашите победи още по-сладки. Значи ние сме още по-силни, та побеждаваме от 8 парламентарни вота с 8 на 0. А е пропуснал държавния глава и че преди 8 месеца имаше вот за евроизбори. Той си беше навил на главата. Не искам да го обида, защото го уважавам. Но на него му се присънваха революции. Той говореше, хората са на улицата. На улицата имаше много малко, нищожен брой хора. Винаги на улицата ще има хора в една демокрация. Нима срещу господин Макрон няма хора? О-хо, какви хора! Запалиха ресторанта в Юмена, Ален Делон. От жълти жилетки на черни жилетки не може пълно щастие. Няма 100% вот. Нещо, на което ние не можем да не реагираме, е тежката присъда и крайно невярна, която българският държавен глава в обращение пред българската нация даде на българските институции. Те, уважаеми колеги, били парализирани. Това го казва българският държавен глава. И това го слушат западните посланици, колегите ни от Европейския парламент и така нататък. Кой е парализиран? Конституционният съд, че той на часа образува дело номер 1 по искане на главния прокурор за тълкуване на член 103 от Конституцията, свързан с импичмана на държавния глава, кога той нарушава Конституцията, кога има държавна измяна за неговата наказателна неотговорност. Ами че този конституционен съд ли е парализиран? Табакти с 2/3 по наше искане, безсрамната Истанбулска конвенция. Нима е парализирано българското правителство, което доведе в България безпрецедентно в историята на страната ни въобще 34 министър-председатели от цяла Европа. Та нима
вие сте запомнили с нещо повече от нашето австрийското европредседателство или финландското европредседателство? Кой, ако не българският премиер, успя да накара Вучич и Тачи да си стиснат ръцете? И испанският премиер Рахой за пръв път в историята на Испания да седне да вечеря на една маса с косоварите, с косовския премиер. Нима е парализиран български парламент? Имаше опит за парализация от Българската социалистическа партия. И българският народ на евроизборите им каза мнението. Спомняте ли си как тръгнаха като аслани и как се върнаха? Няма да казвам, защото е неконституционно. Нима е парализирана местната власт? Та може ли да е парализиран Бургас, а да е с такава хубава елха, на която да се възхити госпожа Радева? Нима е парализиран главният прокурор, че той така се е развихрил, че вчера беше одния ден, аз бях в Унгария, гледам го от Брюксел във Варна, подгониме бандитите. Не стои във фризера, не е замръзнал. Или това не ви харесва? Нима е парализиран председател на Върховния съд, господин Панов. Той е толкова разбразен, че чак отиде във Варшава, дете му и работа, на митинг срещу полското правителство в защита на полската съдебна власт. Тоест демокрацията в България си е в ред. Проблем е изявлението на държавния глава и за това, че за пореден път говори, че бедността ставала все по-голяма. Е, има икономисти тук, те ще кажат някой ден, кога заплатите в България са били по-високи. По времето на господин Луканов, когато направихте живота ни скотски, по времето на господин Виденов, на вашето управление, когато бяха 3 долара, аз бях конституционен съдия с 5 долара. По времето на паралелната държава, когато направихте заедно с ДПС, министър-председател Илия Павлов и ни управляваше от Бистрица. За тези загубени на България 90 години, държавният глава мълчи. Той не е участвал в промяната. Може да не ги знае тия неща. Но когато станеш президент на една държава, ще четеш и Конституция, и новата демократична история на България. Хубава бедност. Трети в Европа по растеж. Полша 5-1. Пардон, Полша 4-7, Унгария 5-1, ние сме трети. Е, кога е било това? Е, бедност ще има и в други страни има. След загубените 90 години ще има бедност. И природни бедствия ще има. Няма вода в Перник. А нима нямаше пожари в Атина. И Ципрас не можа да ги овладее. Нима нямаше пожари в Австралия и се признава, че е виновно правителството. И какво, като държавния глава гласува вот на недоверие на българското правителство? То да му отговори със същото. Да остави решаването и го решава проблема на водата в Перник, трупан с десетилетия, и да дойде тук Борисов, да се изправи срещу вас и да каже: свалям доверието си от българския президент. Само това оставаш. Няма да му предлагам посланици, ще караме с тия и така нататък, и така нататък. Това е на 300-та година от първите свободни и демократични избори. Ние, парламентарната група на ГЕРБ, можем, но не казваме, че сваляме доверието си от българския държавен глава, защото уважаваме неговия избор, независимо, че е без машинно гласуване. Без машинно го избраха. В същия ден Борисов го поздрави. Това изисква правилото на демокрацията, защото сме член на Европейската народна партия. А типично за социалистическите либерални партии е да не признават вотовете в Европа. Нашия премиер превъзхожда президента в едно много важно нещо. Обичлив човек обича хората. Той отиде и каза, че обича еднакво Меркел и Антипода и Орбан, а в Америка каза нещо нечувано. Обича и републиканците и душманите на републиканците, демократите. А тук отиде в дома на един кмет от ДПС и каза: обичам всички кметове, и го показа, обичайки кмета на Перник и решавайки въпроса с водата. Ние ще решим, защото имаме достатъчно брой депутати по волята на българските избиратели, дали да искаме импичмент или не, можем да вкараме такава процедура, когато чуеме решението на Конституционния съд. Това, което казваме обаче, че е безпрецедентно български държавен глава да раздели нацията и да каже,
че той е само с тези милиони, които не са гласували за ГЕРБ, а не е с тези милиони, които 8 пъти на парламентарни избори избират партията ГЕРБ. Такова разделение никой не си е позволявал да прави. Той го направи и той вече не може да бъде президент на нашите избиратели. Той ги обиди. Те били моралните, а тези, които избрали правителство, неморалните. Неморалните са мнозинството в София, мнозинството в Пловдив, мнозинството във Варна, мнозинството в Бургас, мнозинството в Стара Загора, мнозинството в Габрово, мнозинството в Казанлък, мнозинството в Ловеч, да не ги говоря всичките градове, Тетевен, Дупница, Кюстендил, Монтана. Тотален вот на доверие. Това, което казвам от името на парламентарната група на ГЕРБ е следното. Много съжаляваме за тази издънка на българския държавен глава. Ние не злорадстваме, не му се радваме за тази груба грешка. Но ние вече не го считаме за президент на всички българи. Ние оставаме верни на нашите избиратели, с които ще победим и 2021 и ще вървим напред и без и въпреки президента.